И здравейте хора, в днешното видео ще представим видео на две теми. Едното ще е разлагане чрез изнасяне на общ множител, а другото разлагане чрез формулите за съкратено умножение. И в момента съм с Сашо, точно така. Това не го гледате това име, това ми е просто един друг акаунт. Да, това нека да не го мислете, но за да направим двете съчетания между разлагане чрез общ множител и формула за съкратено умножение, защото просто според нас това са две в смисъл като теми, които са ръка за ръка и лесно са. Просто, ако бяха направили само с общ множител, ще е много пусто видеото, ще е еднакво. Това като цяло са най-лесните теми, затова реших да го направим. Значи, нека обясни разлагането, аз ще им покажа кои са. Всъщност разлагането представлява да представим един многочлен от произведение от множителя. Като можем да дадем пример, една задача, която трябва... Аз предавам да им напишеш само, значи първо, момент, че си зна... Нали то се вижда какво пише? Чрез формулите, формули за съкратено умножение. Има и още други методи за разлагания. Третия и четвъртия, който виждате, те ще го обясни в някой друг клип. Какво е това ФСК? Формули за съкратено умножение. Добре, чрез ФСК това е формули за съкратено умножение. Просто за... Да, ФСК е формула за съкратено умножение. И четвърто... значи, защото завършва на... Да, ФСЛ, така. Тоест, разлаганията, методите могат да бъдат чрез, както написа Сашо, вижте, това са... чрез формулите за съкратено умножение. Това трябва да го запомните, защото ще ви е важно. Да. Ние ще вземем първите две, защото третото и четвърто са по-труднички. Да, има и чрез допълване на точен квадрат. Ето това е реално, чрез отделен на точен квадрат. Да, всъщност така е. Даже можем да им покажем и чрез, не знам го показваме, но не знам. Ако се заинтересуват, примерно чрез... има пети вариант, който е комбиниран метод. Тоест, това е между всичкото. Можем да използваме два вида разлагания или повече в един многочлен. Това не се брои, пето просто общо между всичкито това. Други не знам да се брои. Но да, смисъл. Дай да започваме да... да го трим това, Вие предполагам го разбрахте какво трябва да е. Трябва също да обясним разлагането какво е. Това е всъщност между някакъв многочлен разлагане, като го представим като произведение на множители. Да, обясни го това. Така, ето бих показал една примерна задача за разлагане. Всъщност, как можем да видим, че този многочлен е разложим. Как можем да разложим това нещо? За да го разложим, първо търсим общия делител на числото 4 и 8, което е 4. Защото 4 се дели на 4, 4 деля на 8. Така. Изнасяме четворката пред скобите. А скобите ще трябва да напишем m, защото 4 по m дава 4m плюс 2, защото 4 по 2 е 8. Дай да дадем още една така примерна задача. Айде пак с... Дай с две такива. Дай с две променливи. Така. Всъщност това се води такова едночлена, това се води свободно. Аз предам да го допълня, така, защото ще... Не, actually, че... Какво правиш? Защо така ми е... Не, примерно ти предам да го напишеш като с две промени... смисъл... Ама защо такъв ми е нулива? Е това. Не, примерно така да го запишеш с 32m, да им покажеш с m, че може, смисъл. Това е почти също, но да им покажеш, че с M също. Да извадят M през код. Значи, какво да направим? Тук в
този случай пак трябва да търси най-големия общ делител между двата коефициента, който е 5. Тоест следователно изнасяме 5 пред скобите. Така, и също трябва да търсим, понеже тук и двете страни има параметъра m, търсим най-ниската степен, а най-ниската степен ще го изнесем пред петицата, т.е. m. И в скобите пишем 2, защото 5m по 2... чакай, тук е 2m на квадрат, значи тук 2m. Защото 5m по 2m дава 10m на квадрат плюс 7. Това е. Не смятам, че е нещо трудно. Айде, каква друга задача? То като цяло е това. Не е нищо трудно, но има и дай ми комбинирано между формули. Аз бях измислил една задачка с... В момента сме на други неща. Остави ги другите разлагания. Тях добре. Аз ще ги покажа в по-късен етап на по-късно. Айде, това на Сашо. Сашо, айде покажи как се прави това. Така, добре, значи тук имаме общ множител, тройка може да изнесем пред скоби и просто няма го пишем толкова бавно, защото все пак мисля, че трябва да го разбирате. Плюс 3, защото 3 по m е 3m, минус 3 по n е минус 3n и 3 по 3 е 9, така че това е. На тези... е тройка, да, е тройка. Свободният член е тройка. Изнасяме тройка. Така. Също бих показал едни задачи, в които не във всички задачи се използва най-голям общ делител. Мога да покажа, например, n на квадрат плюс n. Такъв елементарен пример. Така. Тук, както виждате, нямаме коефициенти, нямаме нищо. Дори и тук в едната страна да имаме коефициент, да кажем 2, ние пак не можем да изнесем двойката, защото тук трябваше да имаме коефициент поне двойка. Но тук в този случай, нямаме. Опа, чакай. Значи това не мога го махна. Ето така. Което, значи, както казах, изнасяме променливата с най-ниска степен, т.е. n, защото това е от първа степен. И пишем скоба. Пишем n, защото n по n дава n на квадрат плюс и пишем единица, защото n по 1 е n. Дай сега Сашо. Аз ми подам. Аз бях измислил само. Аз това го измислих смисъл не с повишена трудност, но да ми покажем чиста задача с разлагане само с формули. Примерно ето това. Това не ви трябва никаква формула. Това е на четвърта минус 1. Примерно ако си никъде, ще не знам, но примерно просто да им покажем, че има и такива задачи, които са... Това е с формула за съкратено множение. Добре, дай да покажем и с формула за съкратено множение. Това е изцяло с формула за съкратено множение. Ако иска да им покажа, това е формула, знаете, а на квадрат минус b на квадрат, смисъл сбор, разлика на квадрати. Тук имаме на четвърта степен. Тоест, трябва да напишем, да си го представим като n на втора. Всъщност тук трябва да го представим като пак от разлика от квадрати, но квадрата на n на четвърта n на втора. На квадрат скоби на втора, точно така. И просто формулата записваме. N на втора минус 1 по n на втора. В малко грозно, ама... Значи всъщност като цяло и разлагането при формули за съкратено множение просто... Обаче има още пак се повтаря формулата, само че този път е нормално. Написах го една четвърта нарочно да им покажа, че има... Пак пишем, защото това пак е разлика от квадрати, т.е. сега ще има какво да се разложи. Сега ще покажем една задача, която беше интересна на един тест. Беше от типа на... ще я покажем после. Да, това е като цяло. Добре, дай, Ник, ти имаш ли някакви задачи да почнем към моите задачи, които съм измислил? Още малко. Добре, да покажем за формула съкратено умножение. Айде да дадем този пример. Малко такъв по-сложен. За тях да. Така. Ето такъв. Тук пак ще стане чрез формула за съкратено умножение, защото
Не, ако се замислите, всъщност това пак е разлика от квадрати. Защо? Защото Ами всъщност девятката какво е? девятката можем да го представим като 3 на квадрат. И извинявам се, тук забравих степен. Аз го написах. Нищо, чакай. И всъщност ние тук пак го Чакай. представяме като... Добре. Го представяме като разлика от квадрати. И ще стане така. 3 плюс А. Това винаги се преписва. Плюс 3. Не. По принцип е... Добре. От другата страна, аз така вече... Да. А може и без скоби тук, но няма значение. Да, бе, може без скоби. По принцип няма смисъл... Да, така да изглежда. Какво написах, бе? Тук е... минус 3 трябва да е. Извинявам се. Така. И всъщност защо е така? Защото 3 плюс А по 3 плюс А дава на квадрат. 3 по минус 3 дава минус 9. И всъщност тук правим 3 плюс А плюс 3 скоба 3, разкриваме скобите, минус 3. Така, само че тук забелязваме, че тези са... Не се унищожават. То следователно тук ще изнесем параметъра А. А тук се получава 3 плюс 3, 6. Тоест 6 плюс А. Това ни е задачата. И какво друго не съм... Още... Не, има още какво се показва. Има. И още два типа задачи, които са важни. Така, когато имаме следното. Ето, например, такава задача. Минус А на квадрат. Тук ако... Айде сега ще ти дам следващия, защото просто много Извинявай, че ще го казвам, но малко нечетливо. Заради това ще ти го дам на следващото, което също е важно и накрая пообясняваме и трудните. Ако ще обясня най-трудните, може Всъщност тук ще изнесем, както казах, тук разликата е че трябва да изнасяме многочлени. Защото ето това изнасяме, защото е най-ниската степен. Хикс плюс 2y. Така. Слагаме една скоба. Тук трябва да запишем на квадрат. Пак пишем хикс плюс 2y скоби на квадрат, защото хикс плюс 2y това, като умножим по това, дава ето това. И минус А на квадрат. Тук всъщност, ако виждате, тук пак се получава формула разлика от квадрати. И какво всъщност става? Хикс плюс 2y. Не пиши скоби, че ще стане твърде дълго. Хикс плюс 2y плюс А. Хикс плюс 2y минус А. Ето тук, както виждате, пак тук при изнасяне на общ множител пак се използват формули и така виждате, че всъщност формулите са доста важни да се знаят. И тук на Сашо бих показал, значи по принцип, ето Сашо. Така, какво по принцип в такива задачи тук трябва това да е едно и също с това, което така се нарича това нареченото разлагане групиране. Но тук има уловка. Така, тук има уловка. По принцип тук като цяло аз ще го обясня. Да. Значи тези двете са като не са еднакви, т.е. не може да изведем общ множител. За това ще се нарича групиране. Не, сега ще им покажа. Как се прави. Чакай, че малко тук. Минус. Чакай. Само момент, че малко ми... Не знам, защото така трепери. Наново ще направя за малко, че... Не знам, защо така пише, им чувство. Хикс... така става, бе. Не, защо? Добре, момент.
Ама нека ти на какво пишеш? Пишеш ли на мауспад, че ми объркам? На мауспад пише. Добре, А, така, така гордо се получи. м, Пла минус Б, хикс пла минус Б, да знаете, защото малко просто. И тук трябва да направим следното нещо. Ами, ще изведем минус Y по А минус Б. Защо ли? Ами, защото това реално, ето това е равно на това. Защото тук имаме плюс, това е като BY минус AY. Като нали, плюс Y по B, BY и плюс Y по минус A е минус AY. А тук, но тъй като имаме минус, ще е различно, ще е минус AY минус Y по минус B плюс BY. И те всъщност са равни, защото... Равни са, защото ако разместим местата на това да, е така като... това, става едно и също. И то всъщност това всъщност е доста полезно. Покажи как се групират тези неща. Ами, ще извадим А минус Б пред скоби, тъй като вече го направихме го изкуствено един вид. По Хикс минус Y. Да. Защото просто извеждаме А минус Б и просто по Хикс минус Y. Това е. Най-важното е това да направи, защото това е много важно. С тази уловка. Всъщност като цяло, надявам се, добре, има... Ами аз съм измислил тук едни задачи, които може да решим. Също, айде, още две, защото има и още... Не, дай да им покажем още да кажем 5-6, нали ще да измисля задачи. Така се бях много. Добре. Тук имаме ни задачки. Значи, сега ще си ги изкарам. Чедащо се. Така. Добре. Добре. Добре, дайте да пробваме от тази задача. Няма почвам от на друга, защото все пак така, значи това го трием ли? Да го трием, да. Ако искате да направя аз да решим тази задача, после да дам една задача на Ники. Ще се редуваме просто да ми покажете тази задача, която 32 хикс на втора. Чекай. Тук пише по-красиво между. Да. Вече. Добре. 32 хикс на втора минус 8. Това сега ще покажа как се реша. Сега първо трябва да видим дали имаме общ множител, защото това е винаги първото нещо, при което процедираме. Защото нали запомните четирите последователности. Първото изнасяме общ множител. Тук имаме хикс на втора, но тук няма никакъв хикс, т.е. не се занимаваме с хикс. Но тук имаме 32 минус 8. Нали, то не е минус, просто се описат като плюс минус 8, не се тая. И може да изкараме най-големия общ делител е 8, просто защото, нали. И изкараме осмица и става 32 хикс на втора върху 8 е 8, 4 хикс на втора. Добре. Така, минус 1. Можете да видите, че тук трябва да се използва някоя формула, която също покажа. Да. Тя като гледам няма да се... Тя е лесна. Място и просто използваме формулата. Да, защото 4 хикс на втора е 2 хикс на втора. Да, извинявай. 2 хикс плюс 1, точно така. Осмицата седи на едно място, а тук просто си разлагаме ето това. Да. Примерно ще можем покажем. Примерно, това е просто като малко отклонение. Ще им покажа набързо. Това не е задача, просто е малко отклонение. При което ако го видят, защото все пак има шанс. Примерно, това си е реално 2 хикс плюс 2 по 8 хикс плюс 4. Също какво е тази черта, не мога да разбера. Чакай, това е скобата, чакай, още един път, момент. Сега ще го напиша по-красиво. Надявам се. 2 хикс плюс 2 по... Чакайте така. Че това ми прилича на колена черта, и това си викам какво пишеш. Чай, всъщност, искаш ли да го напиша на текст, между другото? Искаш ли да го напиша на текст? Не бе, по-трудно ще ти е. Добре. Губим време. 2 хикс плюс
2 по 4х плюс 8. Ами това всъщност не е де-факто разложен израз, обаче вие трябва да се стараете да го разлагате напълно. Тук, прено имаме двойка, може да изкараме пред скоби. Това не е харесва. Ами, трябва да се старайте да го разлагате напълно, защото все пак това реално е доста важно. Примерно, ако видите, че имате в самия множител още за разлагане, го разложете. И това е 2х плюс 1. Обаче и тук имаме четворка. Тук ще имам по 4 по х плюс 2. И сега, в принцип, трябва коефициент да стои на първо място, така че ще умножим двойката по четворката и ще стане 8 по х плюс 1 по х плюс 2. Да им покажа смисъл, все пак и това е важно. Да. Нали? Ами добре, сега ще дам една задача на Ники, която имам тук. Тук в смисъл ще стане малко по-дълъг клипа, но все пак това е труден дял. Всъщност това като цяло... Заслужава се да има повече задачи. Заслужава се да има повече задачи, защото... Да знаете, разлагането, искам ви кажа, трябва много да го знаете, защото това тук много яко ще ви дадат разлаганията и формулите. Сега ще ти пиши през това време, аз просто обяснявам. Добре, дай го обяснявам. В 8 клас ще се използват тия неща и пак ще се използват при уравнения, защото има там едни квадратни уравнения, където пак трябва да се разлагат, но дай да не бъркаме нещата. И точно като цяло е важен този дял. Еми давай ти си. Сашо, това е квадратен тричлен. В смисъл аз тук мога да изнеса... Да бе. Не, това не е квадрат. Не. Това не е всъщност... В това викаш... Ми можем да го покажем, което... не е нужно да го разбирате. Човек, не е по темата, това е... Добре, чакай. Да, то тук може да се изнесе нещо, но в скобите се получава квадратен тричлен, който се добре, дай да му покажем. Добре, може и да има такова. Това може да не им го разлагаме. Добре, всъщност... Чакайте сега да видим. Чакайте, това май... Добре. Окей, няма да е квадратен тричлен, обърках се. Така. Ще го покажа, но... Ето, ами... Добре, значи няма да го решаваме това. В смисъл, може да, ако искате да го реша, но... Щом Ники вика. Надявам се да разберете както Сашо, така и вие, защото просто не го учим това в момента. Добре, дай нещо друго, но по самите теми, не по нещо друго. Добре, момент. Значи, така, къде са ми задачите? Така. Тук. Не трябва да е тричлен, нали? Не всъщност. Това става ли смисъл? Богли са квадратен тричлен. Хикс на четвърта минус 8 хикс на трета плюс хикс на втора. Не се брои. Добре, иначе сега ще го покажем. Тук извеждате хикс на квадрат пред скоби. Ама това ти ли си го измисли? Не, това е от ни задачи съм ги видял. Нали? Хикс на квадрат, защото все пак това е най-малката. Навсякъде присъства хикс на квадрат. Смисъл, тук е хикс на квадрат по хикс на квадрат, хикс на квадрат по хикс и хикс на квадрат. Но това. И става хикс на четвърта хикс на квадрат, хикс на квадрат. Минус 8 хикс плюс 1. То пак имам чувство ще се получи. Да е минус 8 хикс. Да, прав си, извинявай. Да, това защото не може да се получи квадратен. Що сакаш ли? Чакай момент. Тук не. Получава пак квадратен. Не, той не може да се разложи, аз го видях, че не може да се разложи. Така че това е задачата. Ние може да не го разлагаме напълно, но все пак да им покажем самото разлагане чрез
Изнася общото. Да. Тук това не може да се разложи, предполагам, защото не съм си ако трябва някак си да го направите, ще го покажем това чрез чрез групиране. Отделяне и допълнение на точен квадрат, но това го махни. Той просто сега ще е показал как се изнася общ множител, защото изнасяме променливата с най-ниската степен, което ни е хикс на квадрат, и в скобите си пишем хикс на квадрат минус 8 хикс плюс 1. Да, това да. Сега ще им покажа. Сега тук ще им покажем задачите уж с повишена трудност. Аз не знам ли с повишена трудност. Добре, айде бързо, че скоро разговора ще приключи. Колко минути? 10 О, не. минути. 7 минути, ужас. Така, добре. Защо така приключва радост? Не знам. Така. Добре, значи сега ще 12 хикс на втора. Чакай малко. Момент. Не. Добре, ако искаш, още значи на теб ще ти оставя ти да решиш. И после решим двамата с правоъгълника. Стигне време, то зависи от времето. Давай. Не мога да прочита това. 12 хикс на степен 2y. Окей. Така, мисля, че това е точно. 2y на 5 минус 30 хикс на минус 30 хикс на... трябва все пак и малко по... това не е толкова трудно, да е? Само това малко грозно. Това не е толкова трудно, просто... изглежда по-странно. Дай ти го реши бързо. 6 минути. Така, значи това е 12 хикс на втора на y на 5, минус 30 на хикс на четвърта на y на втора. И това не е толкова трудно. Знаете как става степента, умножаваш това по това. Давай. Чакай сега да помисля, че тук просто ме уби вече. Ако искаш аз да реши да ми покажа. Чакай сега. Ако не се сетиш до половин минута да ми го обясняваш, защото ще свърши разговор. 12 хикс и 30 хикс, така ли? 12 хикс на втора на степен y на 5. Минус 30 хикс на четвърта на степен y на втора. То е... Да ми покажа ли аз как се решава това, искаш? Че малко ме обърка. Да. Ама това е много сложно. Не е толкова сложно, но 12 на степен, тази степен, тия степени се стават като хикс на квадрат по y на 5 минус 30 на степен, не, 30. Тук ясно съм сигурен. Момент. Това е малко по-трудно. Трябва да помислим. Ако искаш, направо това да ни е последната задача. Ма това всъщност... Трудни са тия. Не, сетих се. Чакай малко. Това е много сложно да човек. Да, сложно е, но не изглежда толкова сложно. Просто малко ми е странно условията да е точно така. 12 хикс на втора y на 5 минус 30 хикс на четвърта y на втора. Така. 30 по... това е много лесно, между другото, чакай нека. Това всъщност мога да го представим като 12 по... така. По хикс на втора на степен y на 5 минус 30 по хикс на четвърта. Тук скобата да затворим. Да, може. По y на втора, което е... чакай. Това е малко конта. Не, защо става 4 минути, което е равно на... 12 по... 12... Хикс на втора на степен y на 5. Не, това мисля, че има някаква грешка в условието. Не е така. Добре, това да кажа, че... има някаква грешка в условието, като се замисля.
Добре, като цяло... Дай решим задачата с правоъгълника последно, ако имаме малко време. Голям правоъгълник. Не, виж бързо да им покажем. Голям, значи ти записвай какво съм казал. Голям правоъгълник с площ, напиши, че е равно на 14х на четвърта плюс 6х на втора. Как? Голям, значи, да им покажем голям правоъгълник, защото това е голям правоъгълник, има площ 14х на четвърта плюс 6х на втора квадратни метра. Бързо имаме време. Имаме 3 минути да решим. Квадратни метра е разделен на два по-малки правоъгълника с площ. Тоест, така запиши на две. Ами да, може да ми покажеш, аз ще им напиша чертежа някакси. Някакви правоъгълници. Което ще е равно на, бих казал 7х. Чакай. Не, това, чакай, напиши есовете на по-малките правоъгълници. Значи, то не, напиши, това да ни е S. S, примерно... Голямо. S, гъш напиши. Бате, дай аз да го напиша. Това е малко лице, което като го раздели на две... Ама той има на две по-малки. Искаш това да... Що да ни е... Бързо, има 2 минути. Това... Чакай малко. S, това... Чай, това не мога да го... Абе, така бе, човек. Примерно така, S1. Примерно S1. И това да е S2, примерно. S2 ни е... S2 ни е... Бързо. S2 ни е 14х на четвърта. Да, разделено на 2. Не, 14х на четвърта само напиши, ако искаш. Защо 14х? Това не е разделено на 2. Така си. Чакай, тогава ще напиша условието бързо. Нямаме много време. Чакайте. S2 е 14х на четвърта. Да. Така, разделен 2 правоъгълник 14х на четвърта и 6х на втора. Така, бързо да говорим. Има по-малко минута. Ширината на правоъгълника, значи, ширината на правоъгълника на най-голем нот на... Има ли време? 40 секунди. Нот на 14х на четвърта и 6х на втора. Нот на 14х на четвърта и 6х на втора колко е? Това е 2х на втора. Ширината. Знаем, че S1 е S2 плюс S3. Ако искате, може да решите вие сами, защото просто няма да има много време. Защо става толкова време, човек? Ще ме кикна от разговор. Плюс 6х на втора. Ето. Нека ти, ако искаш да довърши задачата, 2х на втора. Питате се колко е дължината. По 7х на втора. Не. Това беше, въпреки че сега ще показа накрая някакви трудни задачи, въпреки че аз бях малко против, защото за мен беше най-важно да покажем как се разлагат останалите многочлени, които ви ги показахме как се разлага чрез изнасяне на множител и чрез формули за съкратено умножение, които формули за съкратено умножение може да са всякакви формули. Дори може и да са сбор на квадрат, разлика на квадрат, но това не го показахме, но ще се опитам на следващия клип да го покажем, за да видите какво говоря. Ако ви е харесало видеото, можете да харесате видеото и да се абонирате за нашия канал. Чао и до следващия път за групиране, разлагане чрез групиране.